Йо хора, здравейте, какво става? В днешното видео ви предстоят няколко неща. Първо, отиваме в София, защото имаме meet and greet, където ще се видим с някой от вас. За тези, които следят всичко и не са изпуснали тази среща. След което имаме да вземем един интересен продукт и да го закараме у нас. Да го тестваме, да го разцъкаме, след това ще отидем обратно към София. Абе, общо взето, дълга и широка. Сега съм пред Ангел и го чакам да дойде, защото той ще е моят спътник, който ще има честта да ми трови нервичките до София. Вие, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да разчупите лайк бутона и да се абонирате, ако сте нови в канала, защото 47% от вас не са се абонирали. А ето го и... Заключено е. Здравейте, добре дошли. Ужас. Васко, ти си измил колата? Разбира се, за теб специално. Ей, чувствам се специален. Ебавам се, бе. Само и за теб не съм я измил. Тос пък. И тъй, пристигнахме пред The Mall с 2 часа... По-рано. Да, с 2 часа по-рано, но аз обичам да идвам по-рано, за да не закъснявам. Пък и имаме малко работа да снимаме някакви неща. И да се разходим евентуално по магазините. Няма търпение да се видим всички от вас. Де се шидат тук днес в The Mall. Ти ли, бе? Много брутално. Радвай се, че те взех. Мога, освен че можехте да се видите с мен, имаше и специален фотокът, където можеше да тествате една от новите функции на телефона. Аз също реших да се пробвам. Получих един тон подаръци от вас, които обаче ще ги разгледам в следващото GTA видео, което ще бъде до 2 или 3 дни. Така че очаквайте! Като някой крадеца човек. Така ми то хубаво, аз оставих артовете в багажника, ама сега ще трябва малко да размърдам. Опа, това не е края на влога, той продължава вкъщи. Да. Вие няма да се включите. Само Омегата. А така. Мале, къде ще го паркирам обаче? Я чакай. Ангеле! По дължина или как ще стане? По ширина вас. Това защо е толкова широко? Добре, така ще тъгва. Е, трябва да се към дупница. А преди да сложа мониторът на бюрото ми, му направих един бърз анбоксинг в кухнята, тъй като това чудо беше толкова голямо, че нямаше как просто да го събера целият кашон на бюрото ми. Преди да сме започнали с играта, искам да ви кажа, че в края на видеото може да видите абсолютно всички подаръци от Meet & Greet-а. Така че изгледайте видеото до края. Айде успех, аз имам малко повече видимост от теб. Каква видимост? С панорамен монитор съм. О. Знаеш колко ми е огромна колата, леле. Вой. Не знам, ти ще трябва малко да посвикнеш. Добре, и това е така, но мале виждам, мале каква видимост. Сганчотиха ме малко. Леле, искам така да ми е постоянно, това е много яко човек. Радвам се, че ти харесва. Внимавай с скок. Аз внимавам, сега внимавайте как ме блъскате само. Леле, какво стана? Какво да смирам? Василе? Това е целта. А, леко полекичко, добре. Не! Чакай, виж. Ай, власти ме! Харе! Не! Чакай да ни помагам! Ще изцомбя. Аз респаунах, трябва да се респаунеш. Не, трябва, успях без да се... Успях. Така, добре, аз успях. Вой. Брат, това беше най-кринчевото нещо, което сме правили. Така. Добре, потеглих аз. Ама аз сега не мога да спра да нападам. Веднъж падна ли на паркур и до края правя така. Знам. На мен са ми изключени... Проблема не е от мен, проблема е, че пикапа е хипербърз човек. Не! Падна ли? Помислих, че трябва да се скача, да! Леле, къде ме върна? Помислих, че трябва там да се скача бързо. Да, в началото на синичко те връща. Ти ли си първи? Не, аз съм втори. Добре, не скачи там бързо! Да. Банан! Всичките паднаха. Не знаех. Аз ви казах, как не знаеше? Аз не знаех, аз не видях какво има там. Добре, нищо.
Малко трол паркур. Айде. Паркур, не паркур. Засилваме и сам се. Мишо Хекса и... е блокирал целия път. Браво на Мишо Хекса. Все така да е. Леле. Минаваме го. Това още колко има. Така. Айде, добре, малко минаваме. Пътя. Мишо Хекса не видя, че трябва да отиде на пътя, човек. Си го минах. Правим някакво скокче. Да. Брат, сериозно ли изостанах, защото не внимавах какво ми говориш. Нищо, сега ми, да. Затова понякога слушай. Ори съм и те настигам лека по лека. Аз не знам на къде да хвана. Леле, тук има Сергийки, монстъре. Искаш ли тиква? Или банан? Може ми обясниш тук какво трябва да направя. А, не знам. И аз чудех. Оп. Няма, не искаш ли да играем заедно? Уела. It takes two... Леле! Леле! Добре, накосам. Внимавай с пирамидките, предупреждавам те, ето, нали? Какви пирамидки? Сега ще разбереш. Фай... Чекпоинтите са на ненормално разстояние, човек. Това е най-скапаната кола, която съм карал някога. Да. Не падана, ме е отвратителна. Съгласен съм. Ще да, брат, падам, защото скапания съспеншън е направен от бурсуци. Тихо, че я ще да падна. А падна ли, знаеш къде ще ме върне? Знаеш къде? Аз съм на съседната сграда. Падни, за да мога да цъкам с тебе. Mm-hmm. Това начало направо ме уби. Ще ти изчакам, но... Първо да си взема чекпоинт, ето. Взимам го. Ти ли си зад мен? Аз съм се загубил, не знам къде съм. Трябва и да обиколя сградата. Да, ти горе ли си? На това ли си? Ми на някаква сграда съм и се катерах по страната й. Искаш да те бутна тук? Искаш да те блъсна? Айде, няма да те блъскам. Ще бъда добър с теб. Ти няма да ме блъскаш, обаче аз знаеш какво ще направя. Той ми го връща сега за неговия паркур, дето го блъснах. О, да. Така ли? О, да. Така ли ще си играем? Абсолютно. Добре. Айде, Васко. Къде е лош? Вярвам ще бъда. Вярвам в теб, Васей. Няма. Давай пред мене. Курабийка гадна. Давай пред мене. Чакай са. Жените пари. Не, това не си го видял. Не. Ами, го ли видях? Добре, ти го забравя. Защо? Колата е отвратителна. Айде, Васе. То пак се излюмпи на земята. Както каза, все едно е с някакви надуваеми гуми, човек. Така да, те си надуваеми. Добре, ще изчакам отгоре тук. Къде си, чакам бе, лош? Чакам те, Васко. Така. Айде, Васе, идвай. Идвам. Леле, чакай, че сега наистина... Да. Малко ми е странно, че... Всичко ми е толкова голямо. Айде, батя Васо. Айде, идвам. Сега няма го оцеля, нали? Чао, монстъре. Гледай го, бе. Гледайте го, къв е мизерен. Не ми парай карусерията. Ще те парна. Ей, чугун. Айде, излитай. С клочу мръсен, тайтан. Излитай. Имам да си връщам. Настигни ме, ако можеш. Бързаш, Васе! Бързаш! Добре, благодаря. Бързаш! Де, побощ? Сфинкс! Минавай! Давам ти да минеш, че ще падна. Нещо се притесних, няма да лъжа. Не искаш ли сега? Ага, искам ли? Няма. Твърде прекрасна и голяма гледка имам. Не скачай да маневрирам. Ти си по-прост от бъчва. Ей, чугун! Ама аз мислех, че не трябва да скачам изобщо. Е, лечи си живот мой. Хем ти казах не скачай. А не ти... Ау, разбрах защо си разбрал така. Мамка му. Да, защото изглеждаш... Че имаш очи! Вау! Брат, къде е чекпоинт? Аз ще изчакам, аз мисля, ще изчакам. Дани ме мина. Да. Така. Идвам Саши Дани. Ще тролна да на юката да не те мина. Не го трули. За какво? Добре, аз ще искам да те изчакам въпреки всичко. Добро, момче. Ти долу ли си? А, не. Мисля, взех все още чекпоинт, но не съм долу. Той го направи, добре. Така, ето тъй трябваше да скоча. Разбрах защо така си ми казал, ама... На моят екран изглеждаше съвсем различно. Ява мамин златен. Идва мамин златен.
Да те изпапкам. А де си? Те всичките ни настигнаха почти. Браво. Минаваш го като най-големия тюфлек. Не. Карам си го нормално. Не, не. Аз съм Спайдърмен. Ле, не скачай със скорост. Взели го. Чакай бе, пич. А това е Данил, чакай. Чакай, обръщай. Олеле! Взе го, взе го, взе го. Добре, с задницата го лизнах, а той май не го. Той май не го, да. Той не го взе, той го прескочи. Аз съм на следващото. Идвам. Не много, аз съм попал. 10 чекпоинта. Това се, искаш ли да те трона малко? Не. Да, карай. Няма да те трона. Карай, карам. Карай, това е досадно. По-бързо. Айде бе, няма да те чакам. Нямаш избор. Няма ви пай! Върви! Лели, изнесох те до тука. Чакай, чакай, стой. Това не видимо, това не видимо, това не видимо, давай. А, добре. От тука го виждам човек, че... Аз мисля, че това се засили да скочи. Не. Да, да. Това е лекичко скопче. Не, тук е по-силно скопче. Тия лекичките... Твоите скопчета няма да те слушам. Ласко, вземи го то чекпоинт. Ще го взема и ще те кача върху тебе. Ох. Ти си правиш фазан с мене. Е, сега си направя нещо друго с тебе. Яхния. Минавам. Аре един в друг. Да сме в безопасност. Човек ще ме заболи главата. Да се защитаваме. Аха. Знаеш как ще защити аз тебе? Гледай го бе. Добре. Ей, кроми тук. Добре, добре, добре. Минахме го момчето. Кой си минал ти? Чакай малко. Май нещо не разбрах. Тебе. Леле, на гринскрина, монстъре! Напри си снимка тука за курица. Ще те фана за... Задник стоя, ще избухам отзад, знаеш как ще... Как, колко ще ти хареса, знаеш колко ще ти хареса, хаве. Всеки момент. А, то се респауни. То с момчето се провали без мен. Да. Айде респауни, направо, че не ми се занимава да обикарам. Забави се. Елементарно. Не, се забави. Ти беше с малко по-висока засилка, по-бърза засилка от мен. Това е досадно. Не си виждам колата от тебе. Какво? А, разбрах каква е целта. Не, не бе! Васе, гледай бе! Ти гледай! Татар... И двамата го минахме! По различен начин. Ей, убит чушките! Сергията на хората разбих заради тебе. Направ баба ми и Сергията на селския пазар. Айде, Васе, бе! Мавай бе! Аре бе, шофьор! Има барикада. Стой сега, стой, стой сега, чука, не ме пипай. Ти пипна ли ме, когато аз карах бавно? Ама аз ти помогнах реално. Не, ми помогна реално. Аз нарочно карах бавно, за да ти е тъпо. Добре. Е, тука ти май замина. Не, не, не! Дръж се, дръж се. Не! Е, не можа. Ще те изчакам. Мале ти какъв си! Мале ти какъв си! Добре. Така, идвам. Оп. Ти умения е спорно дали имаш. Остана бе. А, така ли стана? Удари се. Искаш ли сумо? Искаш ли сумо? Няма да има сумо. Леле, GTA 6 Vibes. Леко е го как кара. Ти аз се ударих. Ами аз се ударих в някаква лампа. Да, усетих, че се засили за мене. Но някаква странична лампа ме оцели. Карай по-близо до стената, карай по-близо до стената, че иначе падаш. Напротив. Това не трябва да си до стената. Ей, много гледаш. Тия твоите очила ти помагат, май трябва да ти ги махна. Така ли? Знаеш какво? Мини ме. Давай де. Как да те мина? Тъпо ли ти е сега? Ще те накарам да забиеш. Добре. Много обичаш да тролиш. Естествено, ти не обичаш. Аз ще видиш. Мале, щях да се ударя в това. Не виждам! Очите не са за да виждаш. Айде, Василе, чакам те на прехвърлянето. Отгоре. Чакай, че ще ще стане малък гаф. Е, как те отпуснах да минеш отпред? Не, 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 не! Го направи, бе, Луд! Ти ме удари, бе, Луд! Благодаря. А не и на моя екран. Олеле! Давай, ти си. А. Мина ли го? Чакай! Не виждам. Мале, мале. Добре, е, той купира от мен. Въй, как ще ще ме удари? Въй, въй, на косъм беше това. Айде, аз малко тръгвам напред, да те оставя. Ага, да ми оставиш.
Така ще кажеш. Падни. Каква е мисията тук? Не знам. А, така да направя лясно. Идвам. Мале, тук е обиколката на света. Аз казах, че идвам, но не идвам. Падна ли? Да. Не знам как стана това. Доста се разконцентрирах от... Много лошо. Трябва да внимаваш повече. Ооо, какъв прекрасен съвет, монстър, със сигурност ще го използвам. Повярвай ми. Златен съвет. Съветите ми винаги са били добри. Тук трябва да караш много бавно вас. Защо? Падна ли? Иначе ще паднеш. Да. Добре. Аха, да, виждам, че е трябвало да караш много бавно. Вещо някой не си е преценил засилката с тази бавна кола, ми се струва. Хм. Ли си? Да. Ще трябваше да си бавен. Да, хванах се. Его, Васко, его пред мене. И чакай ме, че идвам аз. А ще направя място, ще мина 500 метра напред. Гледаш ли засилката? Я. Къде си, изгледам? Опа, лянка. Сега ще паднеш. Не, този път, предния път не знах, че ми трябва засилка. Този път знае. Гледаш ли директно върху чекпоинта? Шнай. Добре. Ох. Разбиха ми камъните в бъбреците. Монстър е тука по същия начин. Какво? Бавно и спокойно. А, съм казал, добре. Не бе, не се бавам. Не трябва бързаш, че... Мо паднеш без да искаш. Не, добре, че не ми става. Остава друг избор, освен да бързам. Не! Аз май се взривих. Добре, не се взривих, не мога не да повярвам. Ка? На стън състезания не мога да гръмнеш. А... Не знаех. Оп, това го чупим, право в десетката. Тука ще трябва малко на... Чо бързаш бе, Васко? Аз те изчаках много. А, да, знам. Предлагам ти да караме заедно. Просто няма място, е ти си зад мен, караме заедно, виждам те, махам ти. Монстър е. Това да. Хората няма да го чуят. Случайно е заглъхнало аудиото, когато си го казал. Ясно. Така. Оу. Вижте как не ви пуска да чувате. Цензуриращия. Е, то не беше глупост, но... Оо. Аз виждам някаква различна емотиконка на моята карта. Чекпоинт ли? А, финиш лайн. Да. Финиш лайнче. Който, реално ако е на плажа, май по-върт. Чакай, карам. С 300 ще падна. Монстър ще паднах. О, верно падна. А то не е на плажа! Бях скамнат. Но те изчакам ли? Идвам, тъжно. Мале. Ама много е гадно, като трябва да караш напред с такива работи. Това го правиш с мишката. Да, правя го, но понякога колата... Понякога колата си ходи къде си иска. Макар и да го правя с мишката. Знам. Да финиширам ли? Или да се метна настрани? Това е решението. Виж сега. Финиширай си, ако аз ще дойда. Ако дойдеш и ме избуташ по някакъв начин без да ми дадеш финиша, че оставам победата. Измисли някакъв начин да минеш през мен, за да си вземеш победата. Ле. Аз няма да пипам нищо. Оставам колата чисто направо, измисли начина. Не мисля, че има такъв начин. Измисли го. Няма да завивам, нищо не пипам. Не знам, а ти си пред финиш. Чакай, че аз не мога да карам. Хайде. Включи си ума. Е. Как да го... Измисли го. Аз го измислих, чакай! Стой там! Не съм мърдал, казвам. Але, той ме мина! Финиширай! Дали ме мина! Ако видя някой друг зад мен, финиширам. Да. Може да не падне. Чакай. Ще изчакам до финиша, ще изчакам. Айде. Защо? Чакай! Това финиширам. Исках да отскоча на конуса, но бронята ми се заби!
Брат! Знам, че трябваше така да стане! Знам, че това беше начина! Но просто колата ми се заби! Еми, джиджи. Няма, няма, Данил, чу. Пристигна момчето. Иначе може да имаш още и шанс. Значи, той падна! Аз съм ся. Еми, шанс. Другия път. Няма да коментирам. Няма да се оправдавам, но и днес цял ден съм работил и в момента е почти 12 часа. Нещо са само тъмни пред финиша точно. Няма да падам повече, GG. Така, тук не виждам хора с къстъм коли. Освен теб, нали? Не, аз не съм. Моята е стокова. Оранжев, аз ми вика го. Моето е стоково. Аха, толкова си сток. Не знам така, за какво такъв говориш. Такъв си стоп, аз направо. Аз не, правил, не, вече дори не те виждам къде си, толкова си сток. Не знам за какво ми приказваш. Е, сега като се прекинеш на завоя и ще видиш кой е сток и кой е къстъм. И оле, а защо е тъмно? Аз го пуснах на ден. Доста интересно. Нищо. О, някой е зад мене, монстъра. Как да настигаш, бе? Знам как да карам по този път, Василе, за да имам възможно най-високата скорост. Ти караш на зигзаг, леко те виждам. Да, знам. Аз с моята стокова помийка се опитвам просто да те настигна, колкото се може. Така... Оле, на тъмно ще е малко по-гадно за каране из рампите. Не съм сигурен. Да, защо е повече стънт състезание, повече нормално състезание, отколкото... Карат ни до там, чакай! Направих никакво спирзавой, никаква спирачка, човек! По стената си я плъзна колата и си стана всичко перфектно. Добре, аз тука се забавих доста. Я виж кой те настигна! Шабо, да, не, да, май, да, да. Дръпна просто на нагорнището, колко по-бърси. А сега? И, а гери какви табели? Сезам? Ох, помислих, че сам трябва да се отвори! И тръгваме нагоре. Къстъм колите са затруднения. Така ли са затруднения, ще играем? Опа, било скок това! Аз от тъмнината нищо не виждам. Аз няма да коментирам. Ти си изкузи по-зле, отколкото магаре на лед. Ти ли падна? Не, бутнах на другия. В смисъл не го бутна, той падна сам, аз сам го добрях. Окей, това ще е от трудните неща. Особено с такава кола, която не съм карал. Така. Не мога да хвана правилата, човек. Супер. Моля ти се! Мале, едвам скачих. Колата ми стана невидима. Брат, имаш спирачка! Има спирачка! Да? Аз не мога да... Оп. Спирачката ме предсака, човек, аз си кацах перфектно. Оп. Добре, взех чекпоинта. Айде! Да, това определено ще бъде по-труден паркур. Така. Не, аз с тази толкова помийка нищо не правя. Не, повярвай ми! Моята пък се изстрелва твърде много, аз почти го прескачам. Честно ти казвам, предпочитам да се стрелям от ръба, отколкото... Аз не мога да стигна, Василе, какво говориш? Аз не мога да скоча догоре! Как бе? Този скок е невъзможен с толкова кола, човек, не мога да го скоча. Има бустер? Няма бустер, не ми се пуска никакъв бустер. Не мога да се изстрелям. What the fuck, как се прави това? Милите. Еми, ти труден е живота. Целият ти паркур ще бъдеш сам, Васе. Приятно състезание ти пожелавам. Аз това не мога мина. Айде бе, напани се, можеш. Не мога да се изстрелям, колата не се изстрелва, какво не разбираш? Върти гуми, нещо, знаеш? Трикчета, ала, бала. Колко е далече е от истината? Колко и да въртя гуми. Никой ли няма да може да го мине? Чакай, пробвам се в момента пак. Това е най-добрият опит, по който може някога да стане. Ако не успея, едвам на ръба, човек, го мине. Не, паднах. Не мога. Можеш! Не става, бе, човек. Никъде не бях пишеш, на ръбчето, че... бройната ми леко закачи. Не знам как мога да го изстрелям още по-нависоко. Ти с какво про... направо с пейса ли пробва или с въртене? С въртене, естествено. Мале. Въртенето дава малко повече.
Mm-hmm. Пак съм там, пак ще пробвам да въртя. Знаеш, по този път ще се опитам да скача възможно най-много на жълтата рампа, че предния път бях на срата. Ето това ми е максимума. Ако сега не стане, няма да стане никога. Ама другите го минаха! Данито не е с къстъм камай! А, минах го. Този път защо стана? Чакай, този път не търках гуми, този път друго прави. Еми... Окей, търкането на гуми, иначе е по-бавния вариант. Конкуренция зад мен. Монстър е изостана заради това нещо. Минах го, ама... И си беше се заотказвал. Така. Сега ще опитам дали настигна. Ама тия неща... С къстъм кола... Не знам дали ти е по-лесно, ама ми се струва, че ти е малко по... Е, брат, то ме бейтна, бе! Стига спадахте! Спрете, бе, човек! Като че падаш, просто му стига да ти изпреваря. Така... Не, то ай, напред не е много трудно. Това беше най-трудната част до момента. Аз забелязвам. То не беше трудно, то просто колата ми не мога да го качи. Така... Тук имаме каране напред... О, тук имаме каране напред с завиване. Ама това е лесно, то не е, не е тънко, дебело е. Не знам дори къде си. На едни извънземни чини. Аз съм преди финиша вече. Сериозно? Някъде. Имам още 6 чекпоинта. Ми аз май съм си втори то. Второто място си го затвърдих. Оле, ама чекпоинтите са далечни, чекпоинтите са далечни. Близки, далече, немаш настигане. Аз още не съм на извънземните чини, човек. Сега съм на една перка. Видяхте, ей. Еми ако погледнеш нагоре... Аз те виждам на картата, не бой се. О, тук има перка... Падай, докато го качи този автомобил. Има къде да падна. Ама, надявам се не. Ти и да паднеш, трябва да паднеш 10 пъти, за да те настигна. И много се забави на това. Оп. Аре, ще рискува малко повече. Да, така ще вземеш да го минеш по-бързо, без да искаш. Нали? Тука паднах. Това е тънко такова. Колата едва ми се събира. Бе, а какво стана с другите, които бяха пред мен? Как? Ги изпреварих. Еми... Леко тактично ги мина май. Сега съм чак на извънземните чини, човек. Леле мале. О, ти напредваш. Аз съм с два чекпоинта пред тебе, значи. Някъде. Оле! Не! Аз се проклех! Тия тънки глупости... Има едни тънки контейнери. Втората чиния. Оле, чай, забравих, че това тук трябва бавно. Колата ми е много широка тук и едвам се събира. Аз карам абсолютно възможно на най-пълна газ. Възможна. Опитвайки се да те хвана, но не мисля, че... Виждам, аз съм точно отсреща. Ми не си толкова далеч, реално. За такова състезание с суперколи съм доста далеч. Ох, чакай, че колата не ще тръгне! Особено като удари ме перката, шелефта. GG. Така... Дори не видях, че е тука перката. Защо колата ми е невидима? Не знам поради какви причини. Става... Мале. Топки. Топки. Топки ли искаш? Още топки. Гол. Не, пак ме удари перката. Брат, дай ми за ти перката. И Данил ме... Да, ако ме мине Данил заради перките, брат. Спокойно, монстре. Аз излитам в космоса. Ти си карал сам. Уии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 иii Не мога да мина перката, аз оставам тук. Айде, отиваме да гледаме монстъра как го шибат перките. Let's go! Отиваме още път тъпа перка, бе, брат. И така, ето че дойде момента да разгледаме подаръците от вас, от нашия Meet and Greet. Искам само да кажа, че някои неща са местени от една чанта в друга с цел да бъдат пренесени. Така че ако на някой турбата има бонус подаръци, да си знаете защо е. Ще разгледаме абсолютно всички. Да започваме. Чанта номер... И телефона тръгна да пада. Незнайно как краницата на лаптопа ми падна върху стойката. Аз ви казвам, в тази стая има духове.
от тази чанта цял ден ми мирише на някакъв хубав парфюм. Искам да видя какво има вътре. Я. Да, от тази чанта е. Някакъв... Не знам на цветя ли е парфюма, не знам на какво е, но цялата ми стая лахтеше от тази чанта. Да видим, няма да гледам. Започваме с това кученце. Добре. Добавяме към колекцията с плюшени играчки. А това е от него, той е на... Добре, защо? Защо тук има 5 лева? Мога ли да питам? Хора, не правете такива подаръци. Пари не искам. Оле, мале. Така, и тук, предполагам, пише от кое. Пише Хера, което значи, че това е за нея най-вероятно. Да си играем. Добре. То видях, че има същности подаръци за нея. Не знам дали са в същата тази турба, но ще разберем. Я да видим. Не. Мали! Тук някой иска да ме ушишка много здраво. Така. Имаме неплатена реклама на круасан. Няма да показвам. Имаме студен чай. Разбира се. Имаме бисквитки. Имаме тоблерон. Така, продължаваме с суха пастичка. Оп, едното падна. Вафличка. Шоколад. Бисквитка. Това не знам какво точно се нарича, но сладко е. Буквално тук има калории за 3 дни напред най-вероятно в тази турба. Няма как и без Red Bull, разбира се. Получих сигурно 20 Red Bull бомбонки. И тук имаме цяло писмо. Мали! Мали! И тъй като адски дълго, ще си го прочита извън видеото. Благодаря адски много на човека, който се е постарал за това толкова дълго писмо. Преминаваме към една от най-големите турби. Така. И тук имаме апгрейд на една плюшена играчка, която вече имаме. Вуаля! Имаме я 2 пъти по-малка. Или 3 пъти. 3 пъти по-малка. Това нещо е огромно. Не знам вече къде ще ги складирам. Така, тук имаме едитът, за който знам кой ме накара да му изпратя снимка и сега сигурно ще трябва да отрепя някой. И ми е много интересно какво са направили. Защото снимката трябваше да е цено съм куче. Ясно. Нямам думи. Нямам думи. Това е чиста гавра. Това е чиста гавра. Добре, Едита иначе е брутален. Но е точно обратното. Обикновено аз ви керия. В смисъл... Добре, разбрах защо е било. Добре, това ще го сложа в рамка, за да не се скъсам. Но ще трябва да поедитна някои неща. Ще видите. Да видим кой ще вдига. Може да обърнем ситуацията всички да сте рип. Продължаваме. Тук имаме Лего със Соник. С шадълчето. Вой, окей. Имам всякакви Лего неща, но както виждате, с Соник, с това не знам какво е, с женското, не знам имената, но за първи път получавам нещо с шадълчето. Окей. Това ще бъде сглобено и е за плюс 8 години, така че надявам се да успея да го сгубя. Ще бъде разочарование, ако не успея. Правя кратка пауза, за да ви покажа, че съм сгубил шадълчето на моторчето и изглежда наистина брутално. Така, разбира се, продължаваме с 2 Red Bull-а. За сега станаха 3. Един съм изпил и един дар от Ангел, защото искаше. Тук имаме интересно нещо в пликче. Така. Това са картички от различни места. О, това като са ходили на почивка. Това от някакво кралство. Благодаря. След което имам от Милано. И тази тук картичка. Така. И тук имаме едно много сладко Пикачу ключодържателче. Това автоматично ще го нареди някъде тук. Само че... Али сега, ако събори нещо, ще стане интересно. А, готово! Ако хвала съм бюрото, най-вероятно ще падне. Ама, ще го мислим в последствие. Падна и без да блъскам. Мале, тук още колко такива пликчета има. Още един ключодържател. О, като на Фокса! Добре, това няма да връткам, защото
се вижда какво е. Какво имаме? Чаша пълна с бира. Ако беше със сокче, щеше да е по-добре за мен. Пак е ключодържател, че между другото. Последни две. Ключодържател, някаква жабка. Добре. Нямам представа каква е тази жабка. Аз ако трябва всичките тези неща да си ги наредя на ключовете, ще има всичко друго, но не е ключове. О, това е май голямо. Какво е това? Добре. Е, това няма как да отрека. Това е най-кют нещото, което съм виждал. Погледнете само. И тук имаме стикерчета на котенца от Stitch. И още няколко, които... О! Щях да кажа да не ги вадя, но този на Stitch няма как да не го извадя. Вижте го къв сладоре. Взимаме още една голяма. Оу, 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 тук има Funko Pop. Откачам. О, не. Това вече официално е любимата ми Funko Pop фигурка. Вижте го. Вижте го. Красота просто. И тук, в тази кутия пълна с тайни, вадим още 3 Red Bull-а. Имаме още един студен чай. Оу! Това е капибара, предполагам. На капибарка ми прилича, не знам. Ягодова шапчица. Много сладичко. И вътре имаме още доста стикери, които както виждам са на автомобили. Продължаваме с една малко по-маличка турбичка. Ето тук са нещата за Хера. Имаме кокълче, което е по-голямо от нея обаче. Имаме топка. Ще ги сервирам тези играчки да си поиграя с тях. И биберона. Тази биберона аз не бих могъл да я глътна, но все пак благодаря. Надявам се да си играем. Минаваме към следващата и имаме само още 4-5. Така, тук отново имаме доста дълги писма, които ще си ги прочита насаме. Тук ми е пресъздадена една снимка, нарисувана. Добре, това е много сладко. Имаме ключодържател, сърчице, парфюм. Уха! Пандичка! Мале, хора, вие наистина ще ме накарате в къщата да си направя една цяла стая с плюшени играчки. Няма къде да ги складирам вече. Това, да ви кажа честно, нямам никаква представа какво трябва да е. Химикалка. Окей, предполагах между другото. Но просто никъде не пишеше. И на тази химикалка дори има написано име Симона пише. Еми, благодаря за страхотната химикалка. И вътре, нищо че аз имам два кашона с кубети, тук има още 4 пликчета. Пак казвам, вие искате да ме направите прасенце. Продължаваме с следващата, където имаме тетрадка с мои снимки. Доста готино се е получило. В тази чанта, още там видях, че има нещо изключително готино. И това е Бебе Йода! Вижте го къв е сладур! Трябва да му макна само етикета от ушенцето. Това е от Митко, Крис, Павел, Благо, Вико и Хриси. Благодаря ви за страхотното Бебе Йода! Имаме и картичка от тях. С пожелания за 600к в тубата. Надявам се до края на годината. От вас зависи. Абонирайте се за канала. Тук сега имаме една доста розовичка чанта. И тя знам, че е трол нарочно за мен. Да видим какво имаме в нея. Ууу, този лош е от Соник. Дебелото момче. И разбира се, вътре имаме ключодържателче на Ауди. Стигнахме до предпоследната чанта, а в последната има едно страхотно нещо, което искам всички да видят. Така, тук имаме Red Bull. Имаме Fan Art и някаква доста интересна гривничка. Ето тук, хора, има нещо, което ще бъде със сигурност пред очите ми доста време. Това е направено от Георги. Гледайте само. Между другото, когато го гледам сега в камерата, ми изглежда, че все едно не е толкова едно към едно с мен, обаче наживо приликът е скандална. Картичка ръчно направена с адски много текст, което ще си прочета пак сам.
Тук имаме тази снимка с пожелание отзад, като предполагам тя е като подарък за това, че аз тогава раздавах снимки. Това е от премиерата на книгата ми. И тук това е текст към картината, като се надява тази картина да краси стаята ми със сигурност. Брутално, благодаря ти. И това са всички фенартове и до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.